Развитие на бебето през 19-та гестационна седмица. Бебето ви е надолу с още 50 грама и през тази седмица тежи около 200 грама. През 19-та гестационна седмица жлезите на кожата на бебето започват да произвеждат плътен слой мазнина, който ще покрие кожата му. Това бяло покритие, наречено верникска зеоза, осигурява на бебето водонепропусклив щит, докато продължава развитието си в околоплодната течност. По този начин кожата му бива защитена и то не изглежда прекалено набръчкано при раждането си.